искам да бъда пристрастен, но ще го направя. Това ми на мен най-любимата кампания. Просто адски ми кефи. Общност Мостове, поздравявам ви. Много е човешко, истинско и готино и вдъхновяващо да видиш тези хора, които могат да имат своите проблеми, но всъщност са много добри в това, което правят. В тази но категория... Моралността е, че в тази категория... Единственият финалист не е отличен с награда.